То е кафяв. Но ето това е на кафяв. И отзад даже е на кафяв. Пак изваждам, докато мисля, това не знам какво е. Мамо, това какво е? Големите маркери. Гледай на лънта на съм. Мамо, имам кръв. Няма да ти падне, че да ти излича вода. Заради тъпто тему имам кръв в момента. Я дай да ги видя. Тему! Ще се оплача от вас. Да боли. Не правете така като мен. Ето как изглежда на сестра. Има и кюти деца, гайс. Мама там бръчка с мастерите. Какво е това? Това са химикали. Но това химикали ли са? Още един тип, моля ви. Написва такива черни, да. Черни. Химикалките. Отново на какибара. Защото за нямаме само един. Така. Това нещо, ако знаете какво. Това са химикалки, бел. А пак това са пълнители, като ми свършват да се пълнят. Да ги сменим. Това е нещо, гайс. Не знам какво, но гледам много намачкване. Те... Казвам, че не да се отстоя с маратонци. Те са етикетите. Етикетите ми. За училище. Тему. Много намачкана кутия. Сега да дам всички бутилки на мама. Моля ви. Трябва тук да ми е някъде и острилката. Награваш на две неща, гайс. Вижте ги за фюди. Това какво е? Неймстики. Тефтерче. Пак. Ето ми ги острилките, за като ви говоря. Тук трябва да ми е някъде най-прекрасната гумичка на катибара в целия свят. Не намирам. Мамо, къде ми е гумата на катибара? Това е звади, което знам кой. Това са цветни листи. Това не знам какво. Не е мой. Защо сте му изглеждаше по-голяма? Защо сте му изглеждаше по-голяма? Къде ми е моята ранца? Гайс, това е много яко. Нощче. Това е последното нещо от цялата пачка. И ми е любимо. Гумичките не са ли где? Една. Я виж какво трябва да се върва. Ще проверя отново трябва да са две. Алот. Короми. Така. Искам вече да си опакуваме с себе. И, гайс. Чао.